Защото ще говорим за явления, които предизвикаха много коментари в социалните мрежи и много вода. Фейсбук гърми буквално, Русия е под вода и то за пореден път трябва да кажем. Виждате в момента кадри, край Дунавския град беше потопен вчера, буквално за минути след обедните часове. Канализацията не успя да поеме огромния отток от вода, това предизвика задръствания и паника в Русия. Проливният дъжд се изсипа около 17.30 часа, само да припомним. А сега от Рени Минкова ще научим повече подробности и каква беше причината, най-важното, да се стигна до тези реки от вода в русенските улици. Рени, добро утро! Добро утро от Русе, който вчера буквално беше под вода. 45 литра на квадрат са се изсипали тук само за 30 минути, точно в час пик, в следобедните часове. Няколко ключови места в града се бяха наводнили, много автомобили закъсаха или пък изгубиха регистрационните си табели. Социалните мрежи се напълниха с зрелищни кадри, а най-голямата атракция се оказа ентусиаст, който беше извадил каяка си и се беше пуснал по булеварда Христо Ботев, който в момента се намира зад нас. Както казах, градът беше изцяло блокиран, образуваха се тапи от автомобили, чакащи водите да бъдат изпомпени, а това се случва при всеки по-обилен валеж. До мен е заместник кметът по комунални дейности Димитър Наков, който ще ни каже има ли проблем, всъщност защо се получава така при всеки дъжд. Здравей! Добро утро на зрителите на BTV. Както преди малко казахте, вчера за периода от 17.30 до 18.10 се изсипа дъжд с количество 45 литра на квадратен метър. Т.е. само за 30 минути нормата беше близка до екстремната, която е 50 литра за квадратен метър за час. Това е едно огромно количество, което много трудно би могло да бъде побрано от съществуващата канализационна мрежа на град Русе в момента. За съжаление, това се получава при всеки един по-значим и сериозен дъжд, както беше във вчерашния ден. Всички с нетърпение очакваме ремонтите на ВИК. Аз много съжалявам, че няма тях представител тук в момента, тъй като те биха могли да кажат повече технически подробности в детайли. Но канализационната мрежа е стара. Аз още като малко дете си спомням как тичах точно под такива периоди, когато имаше дъжд около същите места, за да наблюдавам какво се случва. И виждаме, че за 40 години нищо не се е променило. Само за да обясня какво представлява това, представете си една мивка във всяко едно домакинство семейство. Една шахта е с размерите горе-долу на една мивка, с тази разлика, че дълбочината е между 60 и 80 см. Оттам нататък всичкото влиза в тръбопроводи. Когато тръбопровода е малък, има напор, т.е. тръбопровода се работи, от самата шахта извира вода като гейзер, както се пише в социалните мрежи. Това е така, защото има вода, която е над нея, получава се под натиска на водния стълб. Най-близкото място, където може да се покаже водата извън тръбопровода, е именно шахтата. Тоест тръбопроводите се работят, но явно, че диаметър им е недостатъчен. Кога за последно бяха почистени шахтите и кой отговаря за това? Шахтите се чистят постоянно. Следят се от отдел екология към община Русе, възлагат се за почистване. Особено когато информацията е за лошо време, с очаквани валежи, има места, които системно много по-често от другите се почистват. Такива са случаите на всичките булеварди, за които говорихте вчера. Днеска за кръговото, пешеходната зона, пред спортната зала, за района на пристанището, това са едни уязвими места, които са под особен контрол и надзор, но аз ви казвам, че че се чистят само едни шахти, които са много малки като размер. Тръбопроводите, в които се вливат тези шахти, явно не са с необходимия размер. Какво ще се предприеме от тук нататък и кога русенци да очакват решение на проблема? Всички знаем и с нетърпение очакваме, ние също и с притеснение ремонтите, които ще започнат от ВИК. Знаем, че ВИК не е общинска, а е държавна структура. Така че очакваме в скоро време
над 130 улици. Им предстои сериозен ремонт, да бъдат разкопани, да бъдат подменени канализационни тръбопроводи и тръбопроводи за подаване на вода. За там повече информация може би ще ви даде. Знаете ли кога ще започне този дългоочакван ремонт? Можете ли да се ангажирате със срок? Аз се казах, че това е държавна фирма, която си има програма и има проект, по който работи. За точни срокове ние също ги очакваме с нетърпение, тъй като за нас също е предизвикателство и транспортна схема, и сметосъбиране, и хигиенизиране, и почистване на град Русе. Ние също искаме да ги знаем. За съжаление, ние не ги знаем все още. Добре, това, което е започнало в момента, е само отклонението към квартал Средна кула и до лапите по улица Димитър Басарбовски. За мен от вчера по-големият проблем това е склона, който се намира на около 30 метра пред пътя възел Охлева по булевард България, тъй като там има едно разкъсване около 2 метра. Земната маса се изсипа буквално вчера на самия булевард България. Още с нощи разговаряхме с госпожа Магдалина Илиева днеска да бъде свикана комисия с гражданска защита, с ВИК, община Русе, естествено, да може да се огледа самия склон и да се прецени какво може да се направи, тъй като няма да е приятно да се свлече цялата земна маса на самия булевард България. Добре, благодаря ви. Всъщност виждате, че предстои да бъдат предприети мерки и русенци очакват решение кога градът им ще престане да бъде определен като малката Венеция. Това е от Русе към вас, колеги. Благодарим ти. Очевидно ще се търси и позицията на ВИК. Топката беше прехвърлена точно в тази посока от общината на Русе.